Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия канал. Очакваме ви всяка сряда с ново видео от нашите златни приказки. Дядо Зайко. Някъде там, в дълбоката гора, където растат шипковите храсти, се намираше Зайкоград. Малко оживено заешко градче. В самия център на градчето имаше малка спретната кащурка от клонки с кафяв покрив, която беше известна като къщичката на прадядо Зайко. Прадядо Зайко, както беше добре известно на всички зайчета, беше основателят на градчето. Нещо, което само по себе си беше много хубаво. Той обичаше да разказва на малките зайчета, които винаги се навъртаха наоколо, как, когато с госпожа Зайка били млади, открили шипковия храст и сами си построили къщичката от клонки. Те живеели щастливо там, в дълбоката гора, и довели цялото си заешко семейство. И разбира се, татко Зайко, както започнали да го наричат тогава, бил много заед в работата си да украсява великденски яйца. Когато децата поотраснали, започнали да му помагат с боядисването на великденските яйца. Скоро пораснали достатъчно, за да създадат свои семейства и си построили къщички, разположени в кръг около дома на родителите си. Така, малко по малко се формирало малко градче, наречено Зайкоград. По това време дядо Зайко вече имаше предостатъчно помощници за украсяването на великденските яйца. Толкова много, че започна да си търси друга работа за вършене. Той научи някои от младите да боядисват цветята в гората. Те изпробваха нови нюанси зелено върху мъха и папратите. Крайна сметка направиха гората толкова хубава, че всеки, който влезеше да се разхожда там, се удивляваше от цветовете. Сигурно тук земята е много плодородна, казваха те. Или валежите са много обилни. А зайчетата ги слушаха с кришум и тихичко се смееха, защото знаеха, че техният дядо Зайко е направил всичко това. Годините минаваха. Сега вече имаше още повече семейства в Зайкоград. И дядо Зайко стана прадядо Зайко, защото така тече животът. Всяка пролет той все още ръководеше боядисването на великденските яйца и работата по цветята. Но пак имаше твърде много помощници, така че междувременно започна да търси какво друго може да се направи. Научи някои от зайчетата да боядисват есенните листа. Пурпурно за евкалиптовите дръвчета, жълто за брястовете, алени шарки за захарния клен. Те тичаха из гората с четки и ведра с боя в ръце. И всеки, който минеше от тук, си казваше: никога в тази гора не е било толкова шарено. Нощите тук трябва да са били особено мразовити. А зайчетата ги слушаха с кришум и тихичко се смееха, защото знаеха, че всичко е по плана на техния прадядо Зайко. Всичко продължаваше по същия начин, докато сезоните се сменяха един след друг. Непрекъснато имаше все повече и повече работа в оживения Зайкоград. А прадядо Зайко беше заед с намирането на нови неща за вършене. През зимата ги научи да рисуват сенки в снега и картини от скреж по зимните стъкла, както и да полират диамантените светлини на блестящите ледени висулки. А междувременно разказваше приказки за всяко ново поколение зайчета, събрали се около уютното огнище в малкия му дом от клонки. Зайчетата го обичаха, както обичаха и смешните му заешки разкази. Също така обичаха всички нови различни неща, които им намираше да правят.
Но вече изглеждаше сякаш е помислил за всичко. Имаше екип от зайчета, обучени да боядисват дори и първите малки пъпки през пролетта. Имаше екипи, които чакаха до пашкулите, за да освежат цветовете на крилата на новите пеперуди. Някои се бяха специализирали за бръмбари, други за пълзящи и лазещи твари. Бяха боядисали цялата дива гора, така че тя заблестя и засия. И сега зайчетата се чудеха какво ново би могъл да измисли той. А прадядо започна да си остава все повече и повече вкъщи. И мислеше. Най-накрая каза една тайна на момчетата и момичетата от последното поколение. Деца мои, каза прадядо Зайко, трябва да замина надалеч. И ще ви кажа каква ще бъде следващата ми работа. Но само ако обещаете да не казвате на никого. Малките зайчета обещаха и прадядо Зайко замина надалеч. Той липсваше на по-големите и те често изглеждаха тъжни. Но малките зайчета само се усмихваха и изглеждаха изключително мъдро. Защото знаеха тайна, която бяха обещали да не разкриват. Един ден в Зайкоград се разрази дъждовна буря. Всички тичешком се изпокриха по домовете си и останаха на сухо и топло вътре. След известно време дъждът почти спря и само единични капчици продължаваха да капят. Всички отвориха входните си врати и малките зайчета изтичаха навън. Вярно е, извикаха зайчетата и затанцуваха заешкия танц. прадядо пак е бил на работа. Излезте да видите какво е направил. Всички излязоха навън, погледнаха нагоре и бяха приятно изненадани. Виждали ли сте някога? Извикаха те. Наистина толкова великолепен залез. Малките зайчета ги чуха и започнаха тихичко да се хихикат, защото знаеха, че всичко е по плана на прадядо Зайко. И не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката за известие.